Новина от света. Нищо от казаното от Путин не променя подкрепата на Европа за Украина. Това обяви Европейската комисия като реакция на изявленията на руския президент. Отделни европейски лидери отговориха директно на Путин. Премиерът на Полша Доналд Туск каза, че не придава важност на вчерашните изказвания на руския президент. Според Туск, те само показват, че Русия има затруднения. Владимир Путин каза, че ако Западът позволи на Украина да нанася ракетни удари по цели в Русия, това ще бъде пряка намеса на НАТО във войната. Руският президент направи подобни изказвания и преди, когато Западът обмисляше дали да даде на Украина танкове, противовъздушни ракетни установки и други видове оръжия.